Доломити за некатерачи, кино под открито небе, безкрайни зелени плата и романтика около езерото Гарда. Перфектен баланс между природа и градска идилия. Прекарахме 4 дни в Северна Италия без плани за пазени нощувки. Следвахме прогнозата за времето и запазвахме нощувките си ден за ден. Започнахме от Верона, която ни посрещна топло и бързо ни накара да съжалим, че сме я подценявали толкова време. Градът е перфектен за пешеходна разходка, хапване и предлага страхотни гледки от високо. Вечерта се отправихме на север, за да посетим прочутото планинско плато Сечеда рано на следващия ден. Стигнахме лесно с лифт, разходихме се, пихме чай с ром и гледка към респектиращите зъбери. А след обяд се отправихме към зелените поля на Санта Мадалена. Мечта, зелен рай и спокойствие. Третият ни ден беше посветен на изкачване до панорамната площадка Чинема деле Одле, в превод кино с гледка към масива Одле. 2 часа изкачване, което си заслужаваше всяка минута и ни даряваше с гледки, които няма да забравим. Същата вечер имахме запазена нощувка в хотел на езерото Лидро и нямахме търпение да стигнем там, за да починем и да се насладим. То попадението на това пътуване. Следващия ден беше посветен на Долче Фарниенте около езерото Гарда. Малчезине и Сирмионе бяха двете ни локации, а имаше толкова много още да се види. Ще се върнем, сигурно е. Спахме в Сирмионе, а на следващия ден се отправихме към България, след като направихме скромен шопинг. Пътуване изпълнено с изненади, адреналин и няколко семейни скандала, ей така за разкош.